И здравейте хора, аз съм Силян и днес ще ви кажа за един филм, който гледах миналата седмица. Филмът се казва Пълна газ и от 2002 година с българско аудио. Може да се намери. Прощавайте, не знам, но съм я запушен. И филмът се разправя за едно момче, което има специална дарба да изпуска газове, ама много силни газове. Филмът е доста смешен, германски, от Германия филма. Запознава с едно момче, което няма обоняние, което му изобретява специални гащи, където изпуска газовете в една кутия за обяд. Отиват газовете, свързана към тези гащи. Филмът е доста интересен, много е смешен, казва се Пълна газ и от 2002 година. Доста е смешен филма. Момчето мечтае да стане астронавт, да лети в космоса. Във филма момчето после разбира, че има два стомаха. И затова се получават тези огромни газове. Много е смешен филма. Препоръчвам да го гледате. Това беше всичко от мен. Надявам се този клип да ви е харесал. И ако е така, пръснете един лайк. Абонирайте се за канала ми с камбанка, че да получавате известия, когато кача ново видео. Последвайте ме в Instagram. Линк в описанието към моя Instagram профил. Ще има линк до описанието към моя Instagram и към моя геймърски канал. Ще има линк в описанието. Там качвам игри в другия ми канал, който е геймърски. Аз бях Силян и до нови срещи. Чао, чао!